السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. където има завеси на очите, които решаваха, че ние няма да вярваме, нито те гледат помощта на Бога и нито знаци, които идват от Бога. Те, които отказват от пророците, те винаги така вършат, че гледайки знаците на Бога, казва, че покажете още знаци. Те, когато излизат от границите, Бог затвори сърцата им и запечатва сърцата им и те не могат да приемат истината. Понякога за помощта на своя пророк наказва на тях. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговите противници така бяха. Въпреки че те гледаха знаците, те не гледаха нищо, защото бяха много строги или промениха погледа си и бяха такиви, които отказвали и получаваха наказание от Бога. Обещания Масия, Бог да благослови на него. Бог много показал знаците и пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите знаци. Той също каза, че така той предсказал и така избъднаха тези предсказания, но тези религиозните глави нито сами вярваха и така и заблуждаваха на хората и така сега вършат. Разказвайки тези знаците, обещания Масия алейхиссалату вассалам за истината на своя джамаат, той каза за различните знаци и разказва тези знаци. Разказвайки тези знаци, той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че те също са един знак. И затъмнението на слънцето и луната, това е един знак. Той каза, докато не беше избъднато този знак,
ходжите, те плачейки рецитираха тази традиция и когато избъдна този знак и нито един път, и това избъдна два пъти в Хиндустан, Индия и втори път в Америка. И същите хора, които изискваха този знак, те промениха думите си. Те не можаха да отказват знак, защото това избъдва. Но те показваха своя инат. Обещани Месия каза, моя един приятел каза, че когато избъдна този знак, един ходжа, негото име беше Гулам Муртаза, когато беше тъмнението на луната, показвайки своята болка, той каза, че сега света ще заблуждава. Той алейхиссалам каза, че вижте дали той повече желае на света от Бога. И така в помощта на обещания Месия алейхиссалам Бог показал знак на чума и за реките, както Коран предсказва, новите градове, които бяха построени, и за планини, за книги, за вестниците, новите превози. Те са много знаци, които той каза, за който има новина в Корана, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям също предсказал. Хазрат Муслим Мауд, нека Бог да доволен от него, разказвайки това, че хора не гледат знаците на Бога, те обвиняват на обещания Месия алейхиссалату вассалам и зато малки неща казват, които са нищожни. Той каза, че обещания Месия алейхиссалату вассалам показал знак сред знак. И дойдоха такива хора. Някой каза, че неговата чалма не е правилна. Как той ще стане обещания Месия? Такива обвинения. Той показал знаци след знаци. Но има и такива хора, имаха, че той не може да произнесе думата каф. Как той ще стане обещания Месия? Той показал много стихове от Корана, че някой дойде обвинение, че той използва олио от бедемите и така той обвиняваха, че той каза, че да не затворете очите си от знаците на Бога. Много хора дойдоха при обещания Месия алейхиссалату вассалам и казаха, покажете някакъв знак. Той каза, че дали си ползвал първите знаци и още искаш. Преди хиляди знаци Бог е показали, не си ги използвал и взел полза от тях. И сега каква полза ще имаш? Такива хора никога няма да имат успех да вярват в обещания Месия. Един много голям знак, който всеки ден избъдва, за който разказвайки обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, че Китаб Брахини Ахмадия, неговата книга, Бог научи на мен една молитва, давайки откровение, той каза, да не изостави на мен сами и направи един джамат за мен. Той каза, че на друго място каза, на всякакви места и пари и нещата, които са нужни за гостите, Бог самия ще ти даде. От всеки път и хората ще идват, на всеки път хората ще идват при теб. И каза, ятуна мин кулли фаджин амик,
и от всякакви начини и пътища хората ще идват при теб. Той каза, преди 26 години беше това предсказание, и което избъдва сега с много добър начин. И това е развитието на джамата. Затова е това предсказание. Ние гледаме това предсказание до днес избъдва с много добър начин. Неговия джамат всеки ден увеличава. Хората дават повече пари, ятват пари по пътя на Бога. Това е един знак, за че той е истинският пророк от Бога. Но само онзи може да гледа, който има светлина в очите си. Сляпите не могат да гледат. Муслим Мауд разилата рано, разказвайки няколко откровения от обещания Масия алейхиссалату вассалам, които бяха за развитието на джамата. Някой ще ви представя. Той каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, Бог постоянно каза, че джамат Ахмадия ще ятват така, както предишните последователи на пророците ятваха. Обещания Масия гледа в един сън, че отивам в дома на Низамуддин. Низамуддин означава, че системата на религията. Това означава, че най-накрая джамат Ахмадия ще стане система на религията Низамуддин и ще победи на всичките системи на съвета, иншаллах таала. Но тази революция победа как ще дойде? В съня той каза, че ние в този дом ще влизаме като Хасан и като Хусейн. Всичките хора знаят, че Хазрат Хасан разиаллаху таала анху, който имаше победа, успех, това беше с молитвата, и имам Хусейн, който имаше успех, той беше с когато той стана мъченик. И разказвайки на обещания Масия алейхиссалам каза, че на мястото на Низамуддин ще пристигне джамата, но малко с обич и друго с ятвайки живота си. Ако някой мисли, че освен обич и братство ние ще имаме развитие, то е греши. Ако някой мисли, че освен ятви и да станем мъченици ще имаме развитие, то е пак греши. Ние понякога ще отиваме към доброта, братство и понякога да отиваме към пътя на Хазрат Хусейн. Ние даваме нашия живот пред врагове, но няма да починаваме на него. Нито само да станем по пътя на Масият и нито като Мехдият. Има път, който е срещу, ще има победа с обич и братство. Една победа ще дойде чрез ятвите. И след това джамата ще влиза в системата на религията в Низамуддин и така ще има успех. И ние пример за това двете неща гледаме, че хората на членовете на джамат показват чрез съобщението на мир е от нас и заради религията. Джамат дава ятви заради религията. И така и то е на едно място каза, че обещания Масия алейхиссалам получили откровение и показал. Тази къща, който е до джамията Мубарак, там беше къщата на Низамуддин. Ще влизаме като Хасан или малко чрез Хусейн. Хората
очудваха, че какво означава това откровение. Муслимът каза, че самия слушах от обещания Масия алейхиссалам. Не знам какво означава това откровение. На време ще знаем какво означава. Муслимът каза, че обещания Масия алейхиссалам в това време, когато нито един човек беше с него, той каза, че Бог ми каза, че толкова развитие има в това джамаат, че другия свет така ще стане, като сега ние гледаме някои хора, които живеят в пустините. Ние, които всеки ден гледаме помощта на Бога и нови знаци гледаме всеки ден. Иншаллах, този ден ще дойде, когато ще гледаме тези знаци и толкова развитие ще има джамаат Ахмадия, че другите хора и народи ще станат по-малко. Но ние в себе си и в нашите потомства трябва да сложим душата на религията, чрез която Бог да ни покаже тези знаци. Където има помощта на Бога, там също има враждебността. И винаги с джамаатите на пророците така става. Но тази враждебността няма да се страхуваме от това, но нашата вяра ще стане по-силна. Преди няколко дни в Рава, в офисите на Тарик-е-Дид и Зиаул Ислам Прес, полицаите и другите служби, контртерорист полис, които направиха срещу тероризма, те нападаха и арестуваха двама мисионери и няколко работници. Някои хора написаха от Рава и жените са в това също, че ние няма да се страхуваме от това. Нашата вяра е много твърда и ще стане по-твърда, гледайки тези неща. И ние на всеки проблем ще търпим и ще жертваме. Тази е душата, която трябва да е в при един вярващ. Те са онези неща, за които обещания Масия алейхиссалам каза, че вие трябва да вършите. Обещанията на Бога и много помощи ние гледаме. Наистина, крайна победа е джамаата на обещания Масия алейхиссалам. Враждебността винаги има и ще има. Тези хора, които нападнаха, те повече се страхуват от Ахмадите, защото Ахмадите казват, че да се страхувайте от Бога. За това, че ние казваме да имате страх от Бога, да се страхувате от Бога и да пазите от наказанието на Бога. Но при тях, че защо Ахмадите казват тези неща? Те защо казват да се страхуваме от Бога? И колко е по-голям терорист от това? Затова и да хващате ги и унищожавате ги. Нека Бог да им даде разум и да разбират и на страната да пази Бог от ходжите на наша страна, които в страната разведат раздор. Никой няма душа, който е пазена от тях. И полицаите, и това специална полиция срещу тероризма,
да даде им кураж के बजाय पुरअमन और मुल्क के мирни и които обичат на държавата, които подчиняват на закона, да не ги арестуват, да воюват с тях, които унищожават на обикновените хора и които винаги опитват да унищожават на наша държава. И онези хора също, които вземат всичките неща от държавата. Ахмадите трябва да се молят, че Бог да пази на Пакистан и да пази от тези жестоки хора. Докато има жертва, Ахмадите ще продължават да жертват и Бог ще даде плод на тези жертви, иншаллах таала. И така в Алжирия има проблеми от държавата. Нека Бог да ги пази и да им даде твърди стъпки, да даде разум на властта. Те да знаят истината на Ахмадия джамаат, които са мирни и подчиняват на законите на държавата. Те обвиняват, че Ахмадите са срещу властта или искат да разпространяват раздор. И в съвета, във всякакви места, няма един Ахмади, който не подчинява законите на държава. Ние мир, братство и обич разпространяваме. И ще дадем жертви, ако ще са изисквани от нас, иншаллах таала. Идвам към думите на Муслим Мауд разияллаху таала анху. Той каза, че най-голяма враждебността е от роднините. В Панджаби казват, най-голяма враждебността има, които са роднини от тях, защото те не търпят, че от тях, ставайки един човек, да има уважение в света. Онези, които срещу него и се карат за малка земя, те как могат да търпят целият свет идва при него. Затова те винаги опитват да го унищожават. И когато не могат да вършат нещо, те също говорят срещу него. Хазрат халифа Аввал разияллаху таала анху каза, че от главите на Шахпур, който получи титлата Хан Бахадър титлата, една жена от семейството, която беше много бедна, тя даде името на своето момче Хан Бахадър. Когато питаха защо прави така, тя каза, не знам какво ще стане моето дете, когато те ще произнасят името ми, както ще казват на моя роднина Хан Бахадър, така и на моя син казват Хан Бахадър. И които не могат да вършат другите, те така произнасят имената. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато претендират неговите роднини, един човек, той също претендирал, че е имам. Роднините казаха, че ако ти претендираш, хората се обръщат към теб и така аз ще претендирам. Муслим Мауд, давайки пример от Фарси, че всеки мисли колко сила той има. Той каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам това претендира, че аз съм дошъл като съдия, а не само за бедните, но всичките царе трябва да подчиняват на него. Роднините му, те така наричаха, един родник беше, който претендира, каза, че аз съм имам на
бедните чуде. तो यहाँ तक लिख दिया कि И когато обещания Месия алейхи салам претендирал, той каза, че खुद लिखकर което беше बादशाहती भेज दिया। саре на Англия, те трябва да подчиняват на мен. चूड़ों का इमाम होने का И онзи, който казва, че аз съм имам на бедните, неговия джамаат така беше. यहाँ आकर जब Когато полицай питал, че дали си ти претендирал, той каза, че не съм претендирал. Някой излагал на вас. तो शराकत वालों И най-голяма враждебността започва от роднините. मुखालफिन जो इधर पहुंचे Те много показват враждебността и използват всичките полезни и неполезни неща да дадат вреда, разказвайки това. Той каза, много има такива роднини, които заради Ахмадия джамаат отказваха от нас. Не само това, че ние не искахме да срещнем с него, но за това, че те не искаха да се срещнат с нас. Те послуваха на нас. Муслимът каза, че моя, ताई साहिबा जो बाद में अहमदी हो когато тя стане Ахмади, हमको बुरा भला कहती थी। аз помня मुझे याद है един път, एक दफा आप फरमाते когато бях 6 годишно момче и को चढ़ रहा се качих на стълбите, гледайки на мен, тя каза, कि जेहो जया कहाँ हो जी को че джиходжия кан оджи коко, че аз помних मैंने घर में जा това изречение и питах от къщата какво означава това. Някой каза, както твоя баща е слаб, така си ти. Той каза, в Кадиян отказваха на обитания Масия алейхи салату ва салам, спираха на хора да помагат в къщата му हारों को रोका जा गया। и така и които идват да чистят къщата, спираха на тях. Нашия брат и другите роднини и неговите अली शेर ये सब तरह तरह की तकलीफें दिया करते थे। другите роднини показаха враждебността. फरमाते हैं एक दफा गुजरात में Някои приятели, които бяха 7 приятели, дойдоха от Гуджрат и отидоха към градината, защото тази градина беше от обещания Масия алейхи салату ва салам, да гледат по пътя нашия един родник. И той работеше, някой питал, той ги пита, че защо сте дошли. Тези гости, които дойдоха от Гуджрат, казаха, отговориха, че ние сме от Гуджрат и дойдоха да се срещнем с Мирза Сахиб. Той каза, че аз съм синът на неговия чичо и аз знам, че той е така и така. Един от, който беше пред от другите, той хвана на него и повика на своя брат, елате. И така той се страхувал. Той Ахмади каза, аз няма да бия на теб, защото ти си родник на обещания Масия алейхи салату ва салам. Аз искам да показал твоето лице на своя брат. Ние слушахме, че не може да гледаме на дявола, но ние днес гледахме. И така и той каза, че Бог каза на обещания Масия алейхи салату ва салам, че освен теб, потомства на твоето семейство ще бъдат съвършени, унищожавани. И Бог каза, че ще има враждебността, но ти трябва да продължаваш. Твоето потомство ще продължи. И така стана. И в това смисъл само онези са живи, които са свързани в джамаат Ахмадия. И другите всичките изчезнаха. Когато обещания Масия алейхи салам претендирал, бяха 70 души в това семейство. И сега, освен онези, които вярваха в обещания Масия алейхи салату ва салам, от тези 70 няма никой потомство. И те опитваха да унищожават името на обещания Масия алейхи салам, колкото можаха те опитваха. И с всичките усилия те опитваха, но какъв беше резултат? Че те сами бяха унищожени и техните потомства изчезнаха. Това е пак един знак за истината на обещания Масия алейхи салату ва салам. И тай сайба, когато тия прави бейт, той каза, че някои знаци те са малки,
но онези, които ги гледат дълбоко, има такива неща, които увеличават вярата им. Обещания Масия алейхи салату ва салам получил откровение. Муслимът каза, че вечера знаех, който е за един човек, но в това има много предсказания. Много приятели казаха, че преди те знаеха, но аз знаех преди един ден вечера, когато Тай Сайба почина. Шейх Якуб Али Сахиб каза, че има старо откровение от обещания Масия алейхи салам, че Тай Ай, това беше жена на големия брат, че Тай Ай. Старите Ахмади казват, че тогава не разбрахме значението на това откровение. Хората тълкуваха с различни начини. Едно значение има такава жена, която ще бъде Тай, тя да дойде. Има два значения как ще дойде. Пари дойде или джамаат, и че роднините идват при нас. Всичките големите хора, всичките казват на нея Тай, и нейното име беше Тай. Които четат книгите на джамаата, те знаят, че предсказанието на Мухаммад Бегам, тя беше най-големия враг на джамаата. Тя беше голяма и предсказание беше за дъщеря на нейната сестра. Тя искаше да спира тази връзка. Тя мислеше, това е нейното задължение. И при нея нейното задължение беше тя да стане враг. Като природа на жените, най-голямата жена, че тя да уважението на семейство, тя мисли, че е по-голямо уважение от религията. По това време обещания Масия алейхи салам претендирал, че той е обещания Масия. Тя мислеше, това не е по-голямо от това, че колкото уважение на семейството. И обещания Масия беше по-малък от Тай Сайба. И той не взел част от имота си, затова неговата храна идваше от нейната къща. Затова тя мислеше, тя е по-голяма от обещания Масия алейхи салату ва салам. Жените мислят, затова тя мислеше, че аз дадох храна обещания Масия алейхи салату ва салам, че аз раздавам храна, затова харча пари. Затова тя мислеше, че аз съм по-голям от него. Обещания Масия алейхи салату ва салам разказва в един арабски стих. Това означава, беше едно време, когато взех храна от другите, но сега Бог ми дал толкова уважение, че хиляди хора всеки ден ядат от моята трапеза. В този стих Бог казва, че неговото името не беше даден на брат и той не даваше внимание на имота си. Неговия баща разказваше, че той няма да даде внимание на имота си. Тай Сайба така да вярва, това беше много трудно. Тя след това вярвала. Това е чрез семейството. Всичките неща разказах, защото при нея и Тай мислеше, тя е работодателка и на обещания Масия тя мислеше на узбилля, че той е работник. Той е беден, който не може да работи и тя раздава храна на него. В такава състояние тя не можеше да
че той да се ожени с дъщерята на нейната сестра. В това време вредността на обещания Масих алейхи салам беше много строго. Роднините отказваха от него и той също не се среща с тях. И те толкова бяха врагове, че майка Астама Джан разилата ран каза, че една стара жена беше, тя плачеше, че никой позволява на нас да гледаме синът на Чираг биби. Над него се оставиха на обещания Масих алейхи салам като лъжливите хора. По това време тай да стане Ахмади, това беше много голямо нещо. Може да промени сърцето на човека, но трябва да гледаме какво е състоянието. Тогава обещания Масих алейхи салам получил откровение, че тай ай. Тай беше жена на брат му и по това състояние той да прави бейт, че тя ще стане тай на него. Ако тя да можеше да прави бейт, тогава може Бог да казва Бхава Джай. Тя беше снаха, че трябваше да казва Бог, че снаха ще дойде. Че една жена от обещания Масих алейхи салам ще дойде. Но думата тай ще казват, когато синът на обещания Масих алейхи салам ще бъде халиф, тогава тя ще приеме джамата и прави бейт. Тогава той каза, че в това откровение има 3 предсказания. Първо, че от синове на обещания Масих алейхи салам един ще стане халиф. Второ, че тай сайба тогава ще влиза в джамата. Трето, че тя ще получава дълго време, ще живее дълго време. Обещания Масих алейхи салам 70 годишен. Той предсказва, което беше по-голямо от него. Тя ще бъде жив и ще стане един халиф от неговият син. Тогава тя ще стане Ахмади. Това е дълго време. Човек не може да казва за един млад човек, той ще стане жив за дълго време. Тя почина 1927 година. Това е много голям знак. Тя направи бейт и тя прави бейт в моето време и един син да стане халиф от неговите потомство. Много предсказания има в тези думи. Той каза, че тай когато стана Ахмади, тя прави весият. И аз мисля, че колко традиции и чувства, които има в старите семейства, гледайки ги, то е много голяма революция промяна, че тя направи бейт и така тя прави васият също. Не само бейт направила, също вляза в системата на васият. Първо тя беше враг. Тя каза, че обещания Масих да не бъде погребан в а не в гробището на семейството, защото е да бъде погребан при нас. И тя много беше против за това. Но след това тя самия прави васият и така тя беше погребана в гробище васият. Това е много голям знак. Може би то е малко нещо, което е за един човек, но това показва истината с различните начини, въпреки че тя беше враг. Но тя каза, че обещания Масих да бъде погребан в семейството на гробището, семейно гробище. И разказвайки път към Дели, муслима отказа, човек, който уповава в своя Бог, той не може да мисли за работата на Бога, че няма да има резултат от това. Ако уповава в Бога, наистина Бог ще даде много хубав плод. Той каза, че аз бях малък
когато обещания Масия алейхиссалату вассалам отиде в Дели, там той произнесеше реч в джамата на Дели. Той каза, че аз бях малък, когато той дойде. Той отиде в гробищите на набожните хора и много дълго се моли на тях. И каза, аз се моля за това, че техните души да имат сила, че техните потомства да не знаят истината, който Бог изпрати в нашето време, да им напътства. Наистина този ден ще дойде, че Бог ще отвори сърцата им и те ще приемат истината. Аз бях малък по това време, но обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговите думи действат досега на моето сърце. Сега този джамаат, ако искат да гледат резултат, те трябва да уповават в Бога. Ще дойде един ден, че на когото Бог иска да прави, това ще стане. Той произнесе реч в Дели джамаат. Днес пак е задължението на джамата Дели, че да разпространяват съобщението на обещания Масия алейхиссалату вассалам чрез изложбите. Сега е много бързо работи джамаат там, но и враждебността има от мусулманите. Трябва да разпространяваме съобщението на тях. Най-повече важното е, че да се молим, да се обръщаме внимание към това. И разказвайки същите неща, той разказва един сън на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Гледал в един сън, много дълга линия има, там са овце и там хората имат с ножове и те гледат към небето, че той чака заповед от небето. Обещания Масия каза, че аз там вървя, приближавайки ги тях. Те веднага колиха тези овце. И когато тези овце трепериха, онези, които ги колиха, какви сте вие? Вие ядете мръсотия. В тези дни 70 хиляди хора починаха с една болест. И ако някой не се обръща към Бога, Бог не, те са нищожни при Бога. Но работата на Бога ще избъдва. След 300 години след християните имаха победа, но ако ние гледаме, че Масих Насри преди джамаат Ахмадия ще има развитие, иншаллах таала. Ходите в Пакистан и лидерите или властите при Бога, те са нищожни. Те са като овце. И тези хора няма да спират развитието на джамаат Ахмадия. Но не може да уповаваме само на мисионерите. Ако искате да станете част от това развитие, трябва да станете част от това развитие, тогава да се обръщаме към молитвите, да увеличаваме духовността си, да имаме по-силна връзка с Бога. И те са тези неща, които ще унищожават враждебността на джамата и ще гледаме и ще участваме в развитието на джамаат Ахмадия, иншаллах таала. Нека Бог да ни даде това нещо. Амин. След молитвата има невидимото джаназе. Господин Суфи Зафар Ахмад Сахиб, мисионер Индонезия, 8 ноември, със сърдечен удар той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. 73 годишен беше. 18 август 1945 година в Суматра
той се ражда 1927 में през 1923 година. Неговия баща стана Ахмади और उन्होंने दो и с други две младите момчета те направиха джамаат в Суматра. Неговия баща, че първите мисионери той бях. Той имаше 3 деца. Суфи Зафар Ахмад Сахиб, той отиде в Рава. Суфи Зафар Ахмад Сахиб 17 юли 1963 година отиде в Рава. 11 години остана в Рава и така завърши учението. И в 74 година, завършвайки следването, пак се върна в Индонезия. Калимантан, в град Калимантан той стана мисионер. След това Вест Джава и като регионал амир и мисионер. В Ист Джава той беше мисионер 85 до 87 и така и 87-91 година в Северна Индонезия 91 до 97. Той е като учител в Джамия Ахмадия Индонезия фика и беше инчарж шоба Тарбият Мубайн. Той беше регионал мубалиг. Чрез него в различните места в Индонезия станаха нови джамати и няколко джами пак построиха. Той произведе 4 книги на индонезски език и те са имената на книги. 21 години той беше болен. Много силна връзка имаше, обичаше на халифа. Много праведен и скромен човек беше. Той изостави жена, една дъщеря и 2 синове. Нека Бог да им даде сила да станат като баща си и да напредват в добрините и винаги да бъдат свързани с джамата и да станат силни Ахмади. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر